достатъчно, където сме били в света, който било наслада на плътта. И сега за Словото казва да ходим в духа и всичко друго ще се умъртви и ще бъдем синове на Бога, Святия Дух да работи в сърцата ни. Susima Gishuka, Tu sa Isuse, Ti miločina oplamade me. Susima Gishuka, Tu sa Isuse, Ti miločina oplamade me. Na najdemo katu tu sakava, kada lama tu te me tu sakava. Na najdemo katu tu sakava, kada lama tu te me tu sakava. Нека да кажем на нагаме do grях ме живигам, делато под наранигам, а каналет от монина, деламам, те пазинес, ти наиринаман, от търката река дяман. На намагаме, ма порано животос, до грях ме живигам, делато под наранигам, а канамет от монина, деламан, те пазинес, те наиринаман, от търката река дяман, те наиринаман, от търката река дяман. Благодарим на Господ, че дойде и ни избави от тъмнината, казва Словото, от властта на тъмнината. Защото тъмнината имаше власт на тебе. Той контролираше твоя живот и той винаги те насочи от грях в грях. Но Христос дойде, затова беше проклет на кръста заради твоя грях. Susima Gishuka, Tu sa Isuse, Ti miločina oplamade me. Susima Gishuka, Tu sa Isuse, Ti miločina oplamade me. Na najdemo katu tu sakava, kada lama tu te me tu sakava. Na najdemo katu tu sakava, kada lama tu te me tu sakava. Na namagame makurano животос, до грях ме живигам, делато под наранигам, а каналет от монина, деламан, те пазинес, те наиринаман, от търката река дяман. На намагаме макурано животос, до грях ме живигам, делато под наранигам, а каналет от монина, деламан, те пазинес, те наиринаман, от търката река дяман, те наиринаман, от търката река дяман, те наиринаман, от търката река дяман.
Isuse, di ko managana sarme tutmorina Yavina Visuse Yavina Mabale Yavina Isuse It's a vecino Yavina Visuse Yavina Babale Yavina Visuse It's a vecino Isuse, di ko managana sarme tutmorina Isuse di ko managana sarme tutmorina Yavina Visuse Yavina Babale Yavina Isuse Ice vecino Yavina Isuse Yavina Babale Yavina Isuse It's a vecino Di Pasaro Baba Di Pasar Mangaba Tuna kamu kesma Gaka bisnes ma Ada devasta Pake komite Izvinome Di Pasar Baba Di Pasar Mangaba Tuna kamu kesma
Поканям се днес на живия, ти живееш, Исус. Аз хваля те, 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 хваля те. Аз хваля те, аз хваля те, аз хваля те, Йешуа. Аз хваля те, аз хваля те, хваля те. Ти ме обичаш, ти ме обичаш, повече от всичко. Ти го направи, ти го направи, благодаря ти. Ти ме обичаш, повече от всичко. Ти го направи, благодаря ти. Всичко в мене теб издига, всичко в мене теб прославя. Покланям се днес на живия, ти живееш, Исус. Аз хваля те, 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 хваля те. Аз хваля те, аз хваля те, аз хваля те, Йешуа. Аз хваля те, аз хваля те, хваля те. Ти ме обичаш, ти ме обичаш, ти ме обичаш, повече от всичко. Ти го направи, благодаря ти. Ти ме обичаш, повече от всичко. Ти го направи, благодаря ти. Нека всички напеем сега. Още веднъж. Никой няма силата твоя, никой няма славата твоя. Ти си Бог, цар един, покровител мой. Никой няма силата твоя, никой няма славата твоя. Ти си Бог, цар един, покровител мой. Нека всички да кажем на Господа. Никой няма силата твоя, никой няма славата твоя. Ти си Бог, цар един, покровител мой. Никой няма силата твоя, никой няма славата твоя. Ти си Бог, цар един, покровител мой. Утро е и пак очи отвори, чрез милостта ти вечна дишам и живея. Пак изгря слънцето над мене, чрез него се усмихваш се на мене. Ето, благодаря ти за всичко. Ето, не те заменям за нищо. Ето, сега Исус, хваля те аз. Ето, благодаря ти за всичко. Ето, не те заменям за нищо. Ето,
Твоя, Ти си Бог, заради обновиха Бог. Никой няма силата Твоя, никой няма славата Твоя, Ти си Бог, заради обновиха Бог. Може ли само от църква да дадем? Това, което ние всички пееме. И тази вечер мога да кажа с радостно сърце, Ти принеси дара си пред Господа. За новорождение. Йоанна 3 глава, първи 12 стих. За Никодим. Каква беше първата песен, която спяваме? Ти сещаш ли се? Господ да ни благослови. Аз си магиш казваш. Да се промени. Да, промяната е много важна. Читам в първи стих, там се казва: между фарисеите имаше един човек на име Никодим, юдейски началник. Той дойде при Исус нощем и му рече: Учителю, знам, че от Бога си дошъл, учител, защото никой не може да върши тия знамения, които ти вършиш, ако Бог не е с него. Исус в отговор му рече: истина, истина ти казвам, ако се не родиш някога отгоре, не може да видиш Божието царство. Никодим му каза: как може стар човек да се роди? Може ли втори път да влезе в утробата на майка си и да се роди? Исус отговори: истина, истина ти казвам, ако се не роди някой от вода и дух, не може да влезе в Божието царство. Роденото от плът е плът, роденото от дух е дух. Не те се чуди, че ти рекох това, трябва да се родиш отгоре. Вятърът духа гдето ще и чуваш шума му, но не знаеш откъде иде и къде отива. Така е със всеки, който се родил от духа. Никодим в отговор му рече: как може да бъде това? Исус в отговор му каза: ти си Израелев учител и не знаеш ли това? Истина, истина ти казвам, това, което знаете, говорим и свидетелстваме за това, което сме видели, но не приемате свидетелството ни. Ако за земните работи ви говорих и не вярвате, как ще повярвате, ако ви говоря за небесните? Господа ни благослови. Виждаме историята за Никодим. Никодим е израелев учител и дойде нощем. Защо дойде нощем? Може да дойде през деня, но понеже да не събори своят авторитет. Той беше човек с авторитет. Той беше израелев учител. С други думи, той беше един равин, който получаваш хората. Но понеже беше го изстрам от хората да отиде при Исус, но това, което виждаше, той се удивляваше, че не може да върши тези чудеса на мен, ако Бог не е с тебе. И казва: Никодим дойде през нощта и каза: учителю, знам, че от Бога си дошъл. Това, което правиш, не е нещо случайно. Човек не може да ги прави това, което ти правиш. Исус му каза: Никодиме, ако не се родиш от вода и дух, не можеш да наследиш Божието царство. Думите бяха отправени към Никодим. Исус му казва: истина, истина ти казвам. Когато Исус говори, винаги потвърждава истина, истина ти казвам. Ако не се родиш, не можеш да влезеш в Божието царство. Вратата за царството е едно условие: да се новородим. Ако ние не се новородиме, няма как ние да наследим
Божието царство. Затова е много важно ние да се новораждаме. Той каза, ако не се родим от вода, всички ние знаем в Римляни 6 глава. Погребваме стария човек, да излезе нов човек. Ако ние не погребваме стария човек, той не може да се роди. Защо го погребваме символично, преобразно в смъртта на Господа? Защото ако ти не погребиш своят аз, своето себе, своята гордост, ти не можеш да бъдеш ученик на Бога. Не можеш да се новораждаш. Какво каза Исус причета за семето? Казва, житното семе, докато не падне на земята и не умре, не може да даде плод. Но той, ако умре, той ще дава много плод. С други думи, Исус каза, ако ти, старият човек, не умре в тебе, ти не можеш да дадеш плод. Няма как ти да дадеш плод. Но най-важното, най-ценното е ние да се новораждаме от духа. Да се променяме. Какво е да бъдеш новороден? Да дадеш свобода на Святия Дух, Той да ти опъсва, наставлява, да те променя, да те оформя, да те изгражда. Да не си ония с делата на плътта, те масло да се бие, гонител, презира, какъв и не, само лоши качества. Но да не си същия, да си променен. Промяната идва вътрешно и показва вънкашно. Промененият човек се вижда и се личи. Исус дава пример с вятъра. Каза, виж, вятъра чува шума му, но не знаеш откъде идва и къде отива. Така и с променения човек. Защо ни казва, дава пример с вятъра? Защото като ходях в Велинград и виждах там една долина, вятърът беше направо отрязан с щилка дървята и така в склона. Силният вятър направо изкореняваше дървята и можеш да видиш видимо, че където има силен вятър и пуска белези, има следи и то се вижда видимо. Така е промененият човек. Ако ти се променяш, ако ти се новораждаш, няма как да ни показваш, че ти си не е същия. Ти не си този, който беше. Ония стария, но нов човек. Не е с поросист, не е с навици това, което правиш и да продължаваш да го правиш. Каква промяна, какво е новораждане ще има в нас, ако ние не се променяме. Новораждането променя човек, има плодът на духа в него, произвежда любов, добродетели, качества. Той дава плод, но ако ти не се променяш, означава, че ти си вършиш това, което си вършил, ти продължаваш да го вършиш. Как ще кажем, как ще разберем, че ти си променен човек. Ти си новороден човек. Ако дадеш свобода на Святия Дух да работи в тебе. Той да те променя. Да спираш, да имаш стоп. Ако си крал, да дигаш знакът стоп. Ако си лъгал, дигаш знакът стоп. Ако си пил, дигаш знака стоп. И винаги да се срещаш с знака стоп. Това, което си правил, да спираш, да не го правиш вече. Но ако продължаваш, означава, че ти не си новороден. Не си променен. Но думите на Исус бяха силно отправени. Ако не се родим от вода и дух, не можем да наследим Божието царство. Вратата за рая е промяна. Промяна в мисли, промяна в говорене, промяна в държане, промяна в действие, промяна в дела. Промененият човек, той се вижда. Вижда се си ясно. И аз виждам някои братя в служението ни, някои сестри. Има промяна в тях, има Бог ги новоражда, променя ги, не са това, което бяха. Нали? Ние да се променяме вънкашно, това Бог не ни говори за такава промяна. Прически и хубави дрехи, няма лошо. Нали? Не, това нещо, нямам някакви критики в това. Промяната не е вънкашно. Твоето облекло, твоето постригване и как ще окичиш. Исус не иска тази промяна. Твоето облекло, да кажеш, този човек е променен. Не. Той иска вътрешно ти да се променяш. С добрия начин на живот, покорство, послушание, да обичаш, да се покоряваш, да изпълняваш. И да не си ония
да кажем, кой да случиме? Да не си оня стари оли дед пиеше по една каса бира, но сега новия, който не употребява алкохол. Да не си осън, че с оня дед окастовен са пемят от тиластен, но сега е променен човек. Също така будист. Той без алкохол не можеше да живее, но сега го виждам, има промяна. Животът ни трябва да има промяна. Пътят за нагоре е път, който ние се новораждаме. Ако ние не се променяме, не можеш да вървиш нагоре. Ние ще си останем същите. И много хора казват, този брат много израсна, духовно ми ще израсне, като той се променя. Той се новоражда. Ако ти не се променяш, можеш да кажеш 30 години съм вярваш, но духовно да си нищо. И стажът не спасява, стажът не оправдава. Оправдаване, че ние се променяме и се покоряваме, вършиме Божията воля и произвеждаме плодове. Примерно бушка силен бракей, когато една овца, която не дава мляко, не ражда, какво я прави? Кара я тук, те да заколиме, да нахраним църквата. Нормално е. Но ако тя дава плод, тогава той се радва, че овцата ражда, овцата дава плод, овцата се постригва, има плодове, произвежда. Така и ние трябва да, ние сме преобразно като овце, ние трябва да произвеждаме плодове. Но ако не произвеждаме, означава, ние сме безплодни. Как Бог ще ни дава награди тогава? Как Бог ще ни дава награди? Не можеме. Братя и сестри, ние трябва да се променяме. Исус срещна един момък и погледна го, каза какво да направи, за да наследа вечен живот. Исус му каза, почти майка си, баща си, въпреки изговори култура и дисциплина, окей беше. Исус видя нещо в него, нещо, което искаше да се покаже, да се изявява. Понеже ние гледаме в лицата на хората и много пъти можем да се подвеждаме, но Исус вижда сърцата ни. Исус видя, сърцето му не беше отворено. Исус му каза, иди продай имота си, раздай го на сиромасите, ела ме следва, казва, той се затъжи. Той не беше променен. Той не беше новороден. Исус видя, че сърцето му беше заключено. Исус видя един променен човек. Промененият човек, говорим за вятъра, чува шума му, има, видимо показва, вижда, че има шуми, има вятър, където клати, люлей, там където излиза. Така е променен човек, трябва да видиш в него делата и действия, че има някаква промяна. Никодим какво направи Захей? Като видя, че Исус, като покани Исус, дойде домът му и срещата, приемайки Исус, идва промяна. Той беше бирник, взимаше данъци на хората и казва, връщаше на всеки четирикратно. Виждаме, че има промяна, когато човек приема Бог, той се новоражда и той показва с делата си действията, че този човек е променен. Той не е същият да обираше парите, а той даваше на хората парите, връщаше на хората парите. Как ще разберем, че ние сме променени, ако ние продължаваме да правим това, което сме правили? Как ще кажем, че ние се новораждаме? Какво е да бъдеш новороден? Ние имаме огаление скоро, днеска ли, вчера ли беше, кога роди? Днеска? 2 дена. Виждаме дете как се ражда. Това дете, като се ражда, ние почва майка да го храни с мляко, за да расте, почва зеленчук, после твърда храна, но когато процес на израстване. Но детето се роди. Щом се роди, това дете трябва да расте. Така ние духовно, като ние се раждаме, приемаме Исус за Спасител, трябва да има промяна в живота ни. Понеже ние отначало с мляко се храниме, после зеленчук, казва Павел, и после казва твърда храна. Но има ситуация, когато човекът не е променен. Той на 10, на една година се храни с мляко, на 10 години се храни с мляко, и на 30 години се храни с мляко, и на 70 години се храни с мляко. Той не се променя. Или ти казва, бяхте станали вие учители, имате още някой с някакви начални неща да ви учи. Как ще кажем, че ние сме променени? Не можем. Промяната трябва да се вижда видимо. Се казва, ако е някой в Христос, той е ново създание. Ако ти си приел Бог за Спасител, ти си казва ново създание. Ти си нов човек. Ако е някой в Христос, той е ново създание.
Старото предмина, казването, всичко стана ново. Ти си вече нов човек, променен, ако ти си в Христос. Но ако ти си в Христос и не си променен, не можеш да кажеш, че ти си в Христос. Не можеш. Ако си в Христос, означава ти трябва да си променен. Какво се казва в Римляни 12:2? Не се съобразявай с този свят, но ти се преобразявай чрез обновяването на ума си. Ние не трябва да съобразяваме какво прави света, какво правят хората, но ти се променяй, ти се оформяй, ти се изграждай. Не смятай хората какво правят, ние трябва да го правим. Как ще разберем човекът, който е променен? Той не е същият. Той не е същият.